around you don't look so good. Ha baby, cena ni lately, шкунди мой спом, еда да и трети, санат по андроинто му нумо кони. Здравейте хора, аз съм Райан Дабес, тук с мене са Здравко БГ и Кико Ръс. Да ти го чета. Добре, и нека скачаме, Аре, Здравко, скачай. Аз скочим. Join order now. Влезахме ли? В една игра. Чакайте, че аз излезнах. Пак влезна ли? Ама още малко хора остават. Да, той влезна. Ари, Добре. изберете на хубавите айтеми. Хора, изберете за нормален джъмп. Ама аз избрах за хубави айтеми. Ими аз. Аз не знам сега. Да. Воднете за хубави айтеми бързо. Yes, готово. И давайте. Белете слава тук. Ой, Хора, сега кой знае какви яки айтеми ще си се падна. О, мага! аз имам го целя, честа. Много си крив. Значи. Не, защото се въртеше свят на началото. О, мага, телевизора ме работи. Хора, къде тук? Аз не Кико, виждам. аз съм до тебе. Не. Кико, Хора, ние сме с God Jump. Кико, погледни. Кико, зад тебе, аз качвам. Аз не видях. Окей, Виждаме се горе-долу. аз не го виждам обаче. Чакайте, спре телевизора, чманин. Окей. Аз тук правя в момента с един ПВП, ако го видя къде е. Окей. Има кефи хората като казват. Окей. Хора, аз съм на 2 кръв. Опа! Мене ме уби някакъв. Аз убих един. Аз ще ви спектейтвам. Къде сте вие? Аз съм на моя остров. Спектейт. О, зона 5. Да, Хай. виждам те. Аз ви спектейтвам. Аз съм при тебе. Видяхте, не съм сляп. Някакъв ме уби на моя остров. Телепортира се до мене. Окей. Айде да тръгнем към средата, ще пазя. Дай, спокойно, дай. Ей, тук до вас има едни деца много мощни. Един дете е много мощен. Full Diamond Set. Помощен. Ние сме по-мощни. Full Diamond Set. Ей, тук отгоре има чест, отгоре има... Не, къде отяхте, бе? Абе, виждам. Вътре в къщата има Аз 2 чест. Аз съм ерих друг. Но той е пълен буклук. О, зона. И, щях се изтърся. Ей, тук има, ела. Зона. Ела към... Как ти обясня, към ето, тук е някакъв... Хора, 9 има някакъв тук. Убийте го. Той мене ме уби. Зона, къде отиваш, бе? Подмина го. Тосле. Зона, той мене ме уби. Зона, бягай. Ела сега да... Ате, подмами го. Аз сега ще го убия. Клещи се. Биго! Умря. Окей, аз оцелях. Сега падна към... Играчи 5 още. Ние вече сме умрели всичките. What's going on, puta? Не! Зона! Добре, хора, ще отидем, ще стопна Аре, клипа, още докато започнем играта. Ще стопна клипа, когато започнем игра. И... Че? Ало, и здравейте, хора. Това продължаваме сега. Влехме игра, 12 часа се търсихме къде сме и то сме, то по средата. Уния там грозница, уния дам. Извинете, ако сте не се обиждайте, ако ме гледате. Holy fuck! Holy shit. Щяхме днеска да играем Луки Блок, ама не стана. Хора, имам мега яките айтеми. Аз не. Аз някакви дебилски ми дараха и толкова. Най-дебилски. Не, това... Аз нещо гадни айтеми. О, имаме нормал джумп. О, добро утро. Добро утро, пияните! Опа! О, хора, аз имам даже неща и за вас. Аз нямам, аз имам една коронка и един буклук, гледайте. Аз имам коронка също. Аз имам калпак, имам шапак, имам аз шапак. Много сме малко нещо, брат. 5 Видим. крача. Аз да отивам ли в средата, не знам. Не, ела към аз, ела към мене. Ама аз имам такива, виж. Зона! Зона, един ще да се телепортира. Да, зона! Ей, майка.
Айде, то подмина мене. Аз стопкам сървър. Айде, той я умря. И ще видим до другата игра. Айде, той я умря. Ми да сте... Здравейте, те- хора. те- Сега продължаваме клипа. Хора, водници са нормал джамп. Водници Аз са... пак си правя опнати честове. Окей, сега тихо, моля ви. А, тъй. Тук с мене са... Хора, служете си опнати честове. Абе, много ми е зърквиш с честовете. Да бе, знаеш какви яки неща се паднаха, бе? Знам. Него къде ми се пада лък. Тихо, не мога да кажа нищо на хората в клипа. На мен един път беше ми се паднал Book Power 4. Аре, мухни, бе. Хора, добре, и сега? И сега скачам. Holy fuck, аз полетях. Нека да продължим клипа. О, падна ми се Ендър Перл, това е хубаво. О, аз съм фул армор, хора. Паднаха ми са яки неща. На мен не. И съм фул армор, вече. На мен не. Аз не. Чува се двойно. Нали? Да, бе, човек, нали няма ми се падне каквото искам, обаче ще ми се падне всичко друго. Не да ти такова начин. Как може да толкова просто, бе? Искам да скоча, ама нещо да не скоча. Ма ние защо сме с такъв джамп? Аз не обичам good jump. Аз обичам много добър джъмп. Аз обичам мега джъмп. Аз мразя год джамп. Аз съм на центъра. Чао. Виждам се, нали? Аз съм на центъра. Аз съм с голото ябълка. Дай да се вселя в тебе, не мърдай. Аз бия човек. И аз съм в центъра, това съм аз. Окей. Колко какви Боже, неща имаш? че, ай замисли нещо по-хубаво. Ами брат, имам диаманта на броня, ето, заповядай. Още една ендърперо, миличка. Мой се ще. Да имаш някакъв лък. Не. Holy fuck, някакъв! Мале! Убих човек. И теб те уби. Не! Но Мале, този какъв е този човек, бе? Биеме от 2 км това, бе. Махай се, бе, гадино! Абе, човек, какъв е той наистина? Човек, как се бие той, бе? аз умрях. Ти умря ли? И аз умрях. Абе, човек, какъв е той, бе? Той би сенче, мишката му няма копчета. Сенче задържа и кърти мишката. Хора, всички умряхме, излизайте, всички умряхме. Ай, какъв е той хакер? Хакер, сега го репортвам. Добре, хора. Това ще е за края клипа. Чакай му видя името. Нека всички се съберем тук. Дис. Анна... Абе, зона, Елате тук. пак ти нещо ти правят гади. Аре, Ей, сега репортвам тоя. това е края на клипа, хора. Тук бяха с мен Съмър Хайпгерл, Кикито Ръса, тоя къра 99 няма, но ще репортна. И Здравко БГ. И до скоро!